Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в една от най-желаните поредици в моя канал, а именно Оме ТВ. Днес попаднахме на много интересни лица, така че надявам се епизода да ви хареса. А ако искате още, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека се опитаме да минем 15 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, може да се абонирате, като си включите и камбанката, за да не изпускате мое видео. А сега, приятно гледане! Сина, ти си по-скучен от протестите, брат. Почнем ги гледам. Батаре, приключи бе, дори не си готов бе, тъпли си. Готов съм ти! Просто да цъкнеш старт директно, като не ги пиш. Не да се чакаме. Ще ти набутам устата е с тия меденки, които седат тук от един месец. Ще ги взявам, брат, ще ги взявам, ги. Изяж ги. Така, сложи малко гелец. Това е вода. Мязаш на като тебе! Брат, не, аз не измязвам на перфектно изваян в лицето човек. Тук ще сложа негова снимка. Чакай, не, няма да слагаш снимка, защото всичките снимки, дето ми ги имаш, са ужасни, ай молят. Василе, смахни си качулката, добри ми се, пробвай едно, две, три пъти така да го направиш, може и да стане нещо. Е, това ме притеснява, че може и да стане нещо. Аз знам, че няма да стане. Краставица, краставица! Той тихна вече, каква краставица му казваш. Айде, бъхни качулката. Аз мога да ти гарантирам, че хората ще го харесат, ако го направиш по начина, по който аз ти казвам. Давай сега. Цъкни старт. Прекрасти си три пъти, три пъти! Това беше един път. Пуни ръката, с която се прекръсти. Не така, брат. Не да си цуваш вълната, цуваш частта, с която си се кръстил. Не френски, брат. Напускам. Преси си отиваш в църката и даваш френска целувка на ръката на Господ. Wait. Не. Може ли на снимка, брат? Може. Чакай, че племеника ми те уважава много. Чакай да го викам да бързо. Стой тук, стой. Чакам. Ай, честитува се. Лео, кога да видиш кой съм видел, виж. Чакай, защо е на Финландия, брат? Кой е това? Здрасти. Това е Шат Хекс. Да, ти какво правиш сега? Снимам, вие какво правите? Еми е, тука занимавам се с Оме ТВ и не мога да правя. А, ясно. А защо пише, че си във Финландия? Апа, аз съм от Финландия. Ааа... Яко. Дай, връщай се в България да протестираш! Ще се върна, скоро ще се върна. А така, на колко си иначе? На 16. А, супер. Не, Fortnite танци, Еми, добра, айде, ще ходя сега. Ще тръгна, да не те занимавам вече с глупости, да си тръгнеш натама към видеото. Абонирайте се за Shadow. Не дай да забравяте, че той е великия. Той е най-великия. Мерси много. Айде, брат. Чао, лека вечер. Махни, бе. Махни този орган от главата си, бе. Ето, пич. Не! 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 А! А? Кво става? Нищо по тебе. Ти па как ме позна по това? А, естествено, то се познаваш. Сега клип ли правиш? Да. Тук искам да съм в него. Как е живот? Ме нищо, при малко се прибрах тук. Че някакво се прави на банка. Ох, стой! А, така. Чета работа, какво се криеш? Всеки ще те познай. То с така жълта кожа на българин, как да не те познай? Не ми е жълта кожата, млъкни! Ах, ще крана твой кожа. Какво? Нищо говоря с приятели. А, добре. Добре, защото где знам. И тъй. Ти какво правиш в този сайт? При малко се прибрах, че много скучно, пък и никой нямаше в града по центъра и тей.
А, тя протестирала. Ами добре, айде да видим кой ще познае, аз ще гледам клипа новия, като качиш. Добре. Ай, лека. Чао. Виж какво пратих в Дискорд. Това да ти е корица. Това ти е корица. А, Шадова. Добре, защо си слагам толкова неща и винаги ме разпознават? В смисъл, какво да направя, брат? Е, да знам. Кажи ми кой ми издава, моля ти се. В смисъл, ти дори не се замисли. Никой, аз те видях, да знам, преди горе-долу 2-3 минути. Да кажем. Не знам. Чай, как си ми видял? Аз не съм те. Аз те, как си да е? Майко мила, какво става при тебе? Нищо. При тебе? Как си? При мен така бива. Откъде си? Супер. Пловдив. Ходиш ли да протестираш или си малък? Е, не за какво ходят, то супер почива. Как за какво? А? Кажи му, че не го уважавам това. Монстъра каза, че не те уважава вече. Предел много поздрави, мерси. Дой да чува. Мирича, на колко си? 14. А, аз също не протестирам. Ако правиш това сайти без дрехи? Yes, yes. Не бе, просто ми е топло, иначе за друго, не. Добре, добре. Няма е, няма. Няма такива... Няма. А, няма! Ти така си мислиш, че няма. Има някакви дъртаци от 40-50 години и това е. Пази се от тия! Тия са най-опасни! Опасни са, да. Айде, чао, чао! Okay. Чао. Добре, сега, какво да направя, брат? Смисъл, той не ми каза какво ми издава. Издавате устата ти, защото всички ти гледат устата в клиповете. Между другото, горната част на лицето ти е по-трудно разпознаваема. Види ли те се върха на носта и устата веднага се познаваш. Ти си като някой шимпанзе орангутан смеска. Някой ще се направи на Зоро. Чакай, стой! Чакай, стой! Не, не е Shadow Hex, не, няма как. Няма как. Няма как да не го оставиш това, нали? Чакай, а как си помисли точно за мен, брат? Смисъл, как? Цвета на кожата и веждите. Също веждите те издават леко. Аз си ги боя, дисам очите най-много. Очите най-много. Не, очите не, очите не. Самата форма на лицето. Не работи така. Същност... Да, ако искаш ще ги напрека. Да се вземи един маркер по-скоро. Не, това... Не работи, не сте хубави. Още малко. О, какво правиш? Виж, при тая, какво става? Какво е остатка, търса някаква мацка, защото ми е скучно. Ма се занимавам тук нещо. Не, пара. Ти? Има ли мацка? Ей, тука намерих 2-3, ама нещо ми се правят на интересно. Абе, излезе си навънка и там си ги търси. Еми то навънка, ама сами е скучно карантини, аре моля ти са. Е, чакай то карантина. Добре, кой ще уча тази карантина, бе то генерал е. А, генерала не е генерала не ти е винове за мас. Нещо интересно при тебе. Ми няма при мене нищо. Еми, добре, що се завъртел така? Защото е арабин. Не съм се завъртел. Кажи, че си арабин. Арабин съм просто. А, еми. Окей. Добре, еми, окей, аре. Айде. Оле, бошки. Това е маска, Фокс, ако не разбираш. Да, знам. Това не е ли тази от ролплея всъщност? Има уши на геймърка, брат. В смисъл, такива слушалки. Чувам ли се? Да, чува се вече. Оле. Да, ми... Voice Mode не работи. Това звучи много познато. Да. Що си с маска? Е, да изглеждам секси, виж ме колко съм красива. Виждам. Не. Не съм Рапунцел. На колко си? 7.5, ти на колко си? Оле. 8.5.
Е, много си стар, бе. Какво е това нещо? Динозаври! Да... А, бърк... Какво стана? Ти не си ли тоя Shadow Hex? Не знам. Не знаеш, окей. Защото сестра ми го гледа. Нещо на клавиатурата, нещо. Да... Учиш като него. Не знам. Кво? Учиш като него. Ако си свалиш маската, я си махна това. А, не, аз съм си добре, не ми пречи на мен. А, това я съм си добре. Ми да, да виж, на никой не му пречи. Защо си в този сайт? Е, защото всички са офлайн, аз нямам какво права. Чакай, това е 10 часа, как всички са офлайн? Ми не знам, всички, с които по принцип си лабиме, са офлайн или в сервера ни няма хора. Да, ти си тоя Shadow Hex. Знам, аз знам. Аз съм умна, дете. Познах, нали? Кажи ми, познах. Познах. О, да. Аз имам мозъчни клетки, разбираш ли? Каза клечки. Що не си свалиш сега маската ти? Аз не съм съгласявала на нищо сега. Моля ви, господине, съм се съгласявала на нищо. Окей. Да, а поне ще кажеш наистина на колко си. О, зле е работата, аз съм на 12. FBI, open up! Не знам. Умри. Умираш. А, да, не е Йони. 17. Да, окей, айде чао, че някой онлайн и отивам да го разна. Да, айде чао. Здрасти. О, геймър. Е, геймър. Днеска те гледах. Играеш и Майнкрафт с някакъв там... Дели не знам къв беше. Монстъра. Да, да, да. Следобед беше към 2:30, 3 ли беше? Не, не, 4, 4 почнах. 4 до 6. Там ще е някъде, ще сигурно. И викам, ще видя някой тука. Хей го. Хубавец. Издикна ми като такова. Е, супер, супер. Но са кева. Ти играеш някакви игри. Само Resident Evil. От кой град си ти е, по принцип? Дупница, а ти? Сливен. О, бах ти кефа. Даже не можах да повярвам, че там видя тук. Ти днеска почиваш ли? Какво правиш? Е, да, аз до края на месеца съм почивка. Бе, ти си цар, бе. И само да не съм чул нещо да се оплакваш. Ама аз като тебе, от началото на месеца до средата по 8-9 часа, за да мога да си изкарам часовете и са почивка. Супер, супер, супер. Мацки тука няма ли? Аз гледам само едни бибишори, такива по 12 годишни. Има мамахът. Да, и мен ма скипат постоянно. Аз съм тука да се забавлявам, така че... И аз същата работа. Викам бе, чай да влезе малко да се базикам. Айде, лека вечер. Ту, айде. Не знам това, ако искаш. А, Shadow Hex! Здрасти. Друга му го скипна, брат. Бах ти лошия човек. Въй... Това бих го направил на някой. Вау. Това накрая беше наистина гадно, ама не знам защо го направиха. Надявам се епизодът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!